Здравейте отново, аз съм Венко Gaming BG и днес ще играем на Тайчи Панда, защото миналия клип не успяхме да играем на Тайчи Панда. Така. Още не съм станал левел 10. Беше много шумно. Така. Не ми убивайте приятелчето, без него не хаба толкова кръв. Добре. Връщам магическата сила. Да съм по-силен. Взехме цялата кръв. И това ще ми помогне доста на боса да съм по-силен. Добре, кой отсичахте после? Това трябва да е. Добре, намерих се. Искам се стак. Добре. Добре, чакай малко да се събера, ако има голод. Добре. Добре, свърши. И няма да стана 10. Гарост. Добре. Само още едничка, за да стана 10. Чакай да пробваме да играем на хора. Али това ще пробваме. Добър. Може и да успея да го бия. Айде! Така се прави. Добре, убих го. Убих го! Добре. Сега да отида в инвентарите. Много бях спечелил от... сега ще видя. Да е това. Това да го махна. Добре, гарост.
Тук какво ли стои? Беше. Добре, нищо. Така вдигнах ли? Не, аз не играя. Съм вдигнал 10-то. Това искам да играя. Супер яки неща. Сега. Да всички умряха само от една атака. Моя. Този герой за първи път го играя всъщност, защото той беше нов. Преди съм играл Тайчи Панда, но не се изтеглих отново, преди я бях изтрил. Не знам защо. Така. Какви са тези мрази, те, които почти не иха би кръв. Да не ми убият само на тук. Браво, бе, ти си убил един. Просто с много кръв. Разцепвам. Фай да спрете да се появявате, дайте ми боса. Най-накрая боса идва. Какъв ли ще бъде боса? Ето го боса. Приятели, но няма как. Не ми беше нужен сега. Добре, сега ще вдигна ниво. Юпи, вдигна. Добре, много меч. Яко. Защо да ти искам сега, бе? Ще ме направя каквото си искам. Добре. Трябва да се махна да си сложа атаката. Добре, айде бе, пука ми. Добре, не ме интересува, искам да си сложа новата атака. Най-накрая. Стаят на мира. Добре, втората портал, кой лева трябваше? 25. Добре. Сега мога да правя каквото щете. Искам моя меч. Но първо да видя дали мога да си сложа и този меч. Мога да си го сложа. Това ми падна. С колко? 100 милиарда. Добре, това ще го продам. Ще продам доста неща. Да получа пари, за какво са ми тези неща, които вече ги имам. Получих парички.
Така. Ще играя на това. Добре, върнах се и трябваше да свърша една работа. По-скоро трябваше да направя нещо. Добре, сега искате ли да видите новата ми атака? Някой сигурно вече са я виждали. Така. Йо. Ужас! Босът ме беше убил, не знае как, но ще повторя. Нещо ми каза някаква муха и не можа да видя нищо. Убивах я. Разбрах, че босът е доста силен. Затова трябва да не си хъба кръвта, да оставам с кръв. Да ми я хъбът. Спълно трябва да съм чистоя. Ето тук мога да си пазя да си взема кръв. Тук е боса. Он е... Добре, здравейте отново. Ама не знам какво ми стана на атаката. Гледайте, не мога да използвам. Какво ми стана? Добре, какво става? Само с атаките мокърна и сега и нямам мана. Добре, това се знае, че... Какво става? Не е яко. Добре, явно този бос. Не знам защо така не може да удрям. Не знам, но това ще бъде краят на клипа. Дано да ви е харесал. И чао!